Добро утро от вторник сутрин. Май ще започна влога сега. Оправих детето за ясла. Измили сме зъби, лице, облекли сме се всичко точно. Хола е на видимото види. И в момента отиваме да я обуя. Ето тази госпожичка, която ми е взела чантата и я носи. Да, отиваме да я обуя и след това тръгваме, за да може, ако евентуално успеем да избегнем сутрешното задръстване, аз ще оставям или една идейка по-рано, или една идейка по-късно, защото иначе точно около 7:15, ако тръгнем от нас, става нещо страшно и не може да се мине никъде. Тъй, че или тръгвам към 7:05, или тръгвам малко след това, но ако тръгвам след това, закъсняваме много, тъй, че тя тръгва. Тя тръгва. Да, добре, значи и аз тръгвам. Айде. Само да ви покажа за какво става на въпрос. Така. Нищо. След малко ще го правим, като се прибера. Чакай сега да ти извадим обувки. Обувки ще обуем. Какво ще обуем? Айде, тези. Ще иска си по-цветна. Опа. Те па мама. Нищо за мама ще ги изчисти. Какво от колата мама? Пали не бе? Да, добре. Айде, и шишето съм ти взела със сока. Дай мама да си обуя обувките. Викаш, къде ми е телефончето? Табете! Ще деш с тая биба. Ама мамо няма да ходим с бибата на ясла. Няма да ходим с бибата. Ти си голямо момиче. Да, дали знаеш, мамо, само нули правим с бибата. Нали? Само нули правим с бибата. Чакай, че мама нещо не ти е вързала хубаво властичето. Айде, да тръгваме. Давай гушна, мама. Прибрах се. И освен, че се прибрах, съм в стаята на Никол, защото исках да ви оставя ягенцето, което тя не искаше да облече сутринта. Още ли стаята е подредена, ама е подредена, защото тя вчера не си е играла в нея. Ние се прибрахме към 6:30, играхме в хола, това и накрая тя просто си легна тук, тъй че всичко е чисто и подредено. От вчера единствено имаме едно панталонче, което отива за пране. Да. И един пакет кърпички. Това са кърпичките от 9, дето и бърсах обувките и сега ще ги схвърля и ще прибера пакета. И така, тук съм готова. Добро утро и рано днешния ден. А ти искаш кутията? Добре. Дай ми тая група. Събудихме се много рано. Никол първо ще да стане в 6:15. Обаче не стана. Успях да я позадържа и поспа до към 7. С пиписата 2 не виждам. Обаче, нищо. Както и да е. Не! Никол, че не май така. И сега, понеже ще ги прибирам и се сетих да ви ги покажа, от Lidl взех пред няколко дни ето тези лампички, които между другото ми харесаха как светят. Аз даже ето ги, мога да ви ги покажа. Имат 7-8 на режима на работа. И са много готини, бяха 5 лева и са дълги 5 метра. 5 метра са са лампичките и честно казано
Аз имам точно конкретна идея, която ще ви изобрази някъде ето тук, за да видите какво искам да направя в коридора, защото тази година украсата ще бъде доста по-оскъдна, предвид факта, че Никол е във вихара си. И в момента тук яде бисквита. Да, яде бисквита в 8 без 10. Но искаше, а тя много рядко иска, затова реших да й дам да си вземе сама. И съм взела 2 кутии. Имаме 2 кутии от тези лампички, т.е. общо 10 метра. Даже не съм сигурна дали ще стигнат. Коридора може би е по-дълъг. Не знам. Аз съм много зле с ориентацията в такива неща. Но ако не стигна, съм виждала в Пепко подобни. Тъй, че ще докупя. Или се надявам в Lidl да ги пуснат пак. Не знам. Но за цената си, първо светят много хубаво, второ имат много режими на работа и трето ще бъдат удобни. Другото, което взех, е ето тази. Ето тази завеса, която взех, защото не знам защо реших, че е 10 метра или 20 метра или не знам. Тя е 2 метра. 2 метра. Идеята ми по принцип беше да я сложа на терасата и да виси надолу към първия етаж. Или да я сложа горе на покрива. Ма за покрива няма кой да се качи. Както и да е, с тези 2 метра ще отиде на прозореца на детето в стаята. Защото иначе не знам. Казах на Иван да я върнем, защото не съм видяла и защото целостта опаковката не е нарушена по никакъв начин. И той каза не. Не му се захвавало. Затова другото, което е по-тъпото е, че виждате тук са на звездички, обаче звездичките идват отделно и вие трябва да си ги наниждате вътре, което не е много готино. За сметка на 2 метра лампички има 20 метра кабел. За какво подявате ми е 20 метра кабел? Никой не може да ви каже. Никой. Така, това са колените ни покупки от миналата седмица, които не ви показах миналата. Не, всъщност са от понеделник. От понеделник. Са не сме сряда. Каква минала седмица ме гони, не знам. От понеделник са. И между другото, не сме сряда. Аз може би най-накрая ще успея да извоювам качването на предишния влог. Качва се 2 дни подред. Аз никога повече няма да кача в YouTube видео през телефона. Всичко ще го прехвърлям на лаптопа и тогава ще го качвам, защото това е нещо страшна глупост. И сега ще видя да си направя един чай. И може би някаква маска. Николче? Понеже ги държа в хладилника и са студени и поне малко ще махне тази подбухналост. Да. Ето я. Защо тропаш там, бе? Нещо друго от миналата седмица е ето тази картина, която бях залепила с тиксо буквата Н и сложих различни видове боя и отгоре домакинско фолио. И оставих тази госпожица да си цапа и да си мажа отгоре, без реално да се цапа. И се получи ето това, което ще закача в нейната стая, защото е много сладурско. И реално е първата й картина сама. Няма край. Слушай си косата от 25 минути. И няма край. Просто няма край. Още е съвсем леко влажна. Обаче сега ще взема четката, може би. И ще я изсуша с нея, защото трябва да излизам. Защото имам пратка за взимане. И след това трябва да мина до бриколаж да взема за Иван някакъв спрей. Ами вижте бебешките коси. Вижте за какво става дума. Това е нова коса. Да взема пратка на Иван. Пратка. Спрей. Да си взема пратката на мен, да взема спрея на Иван
и да си взема детето от ясла, после ще излизам и така. Да. Изглеждам пократително все още. Обаче, така, в моя защита ще кажа две неща. Първо, бръкнах си в окото, затова ми е толкова червено. И второ, цяла сутрин, не цяла сутрин, ами сутринта търках калника на колата, трябваше да се изтърка с шкурка. И аз и без това нямам ногти в момента от известно време насам, но сега и кожичките, малкото, които ми бяха останали, ми заминаха, защото ми се наби от боята и не иска да се махне. Ми си ръцете няколко пъти и влязох и скъпах се. Въпреки това, все още има някакви такива леки, малки сиви частици на места, които ме дразни, много ме дразни. Ама какво да се прави, ще паднат, ще се махнат. А иначе съм без гел. И без гел лак вече втора седмица, може би трета. Не знам дали не ви споделих в някои от другите два влога, дето качих. Но носите ми станаха изключително тънки, изключително чупливи. Не го отдавам на гел-лака, защото аз се слагам от години. Може би вече 8 години. 8 години, да, горе-долу. И не го отдавам на гел-лака, а по-скоро някаква промяна в самите ми ногти. Нещо станах така много чувствителни. Може би и някакви други неща се отразяват, защото ще споделя. Да споделя ли? Айде ще споделя. Отново нямам цикъл. Отново. Не съм бременна обаче. В смисъл, наистина не съм бременна. Просто нямам. Вероятно отново е хормонален дисбаланс. Отново започнах лекарствата, които пиех. Аз не съм ги спирала, просто бях спряла да ги пия, докато пиех антибиотиците и всичките други неща, защото не знаех дали са съвместими. И може би това е причината, поради която отново не ми дойде. Не знам. Но съм страшно подута, затова ако ме видите някъде навън, не съм бременна, не съм преяла, просто отново съм в някаква фаза, в която явно организмът ми е супер задръстен и се чувствам супер подбухнала и супер подута и супер дебела и каквото се сетите. Оплаках ли се? Оплаках се достатъчно. Време е да продължавам да се оправям и да ходя да взимам детето. Обикновено да снимам вечерно време, даже не знам дали сте забелязали, в повечето случаи не снимам вечер. Ето е госпожицата. Само че сега реших да се включа. Защо? Защото съм сложила на Никол пиле с ориз. И дали се вижда? Мисля да се вижда. Да, сложила съм на Никол пиле с ориз за вечеря. И това ви го казвам не защото е толкова интересно, че е пиле с ориз, а защото Никол не обича ориз по принцип. Пробвала съм по абсолютно всякакви начини, тя не искаше да го консумира. Оставих я за известно време на мира и сега пробвахме наново с пиле с ориз. И този път ориза се прие успешно. Затова е като малко такова напомняне за децата ви, ако имате деца, че понякога просто трябва да им дадете време и след време да пробвате същата храна по различен начин, с различна добавка, с различен вкус и по някой път се приема. Виждате ли как се опитва да стане от столчето? Да, затова горе-долу не снимам вече. Часа е много слънчево. Часа е 11 и 12 минути вече. И аз от сутринта не съм правила нищичко, затова и не съм ви снимала. Оставих детето и за първи път от 2 години насам се прибрах и си легнах. До сега нито веднъж не съм го правила, но ми беше много зле. Както ви споделих, не знам вчера или онзи ден, не ми беше дошло. И си мислех, че изобщо няма да ми дойде, защото ми закъсня много, горе-долу 10-12 дена. Но сутринта ми дойде с някакви зверски болки. Супер много ме боли корема и кръста. Пих нощ па, цялата съм се изринала. Може да видите в какви пъпки съм, което е
супер нетипично за мен. Аз дори преди цикъл ми излизат примерно, но ми излиза една, две, не се изривам така. Не знам, този месец явно има нещо по-различно. И сега нищо не правя. Четях книга. Сега ще я покажа. Една приятелка ми я даде от първия ден до 3-та година на детето. И я чета, защото Никол започна да изпада в някакви кризи, такива гневни изблици, в които се ядосва и тръгва примерно да хапе, макар че хапането малко от малко го подработихме, вече не го прави толкова. Веднъж си удари главата в бара нарочно, ляга по земята, тръжка се. Знаете, всяко едно дете минава през тези неща. И с баща й просто се чудехме дали постъпваме правилно с начина, по който овладяваме тези ситуации. Горе-долу правилно постъпваме, поне по всички неща, които аз прочетох. Гледаме да игнорираме подобни изблици, просто защото каквато е реакция да дадете, дори негативна реакция за едно малко дете е реакция. То е предизвикало нещо във вас, а неговата идея е точно такава. Затова безразличието, така да се каже, нали, е по-добрия вариант. Все по-често и се казва не за някакви неща, все по-често и се обяснява, че не може, не трябва, как се прави. И забелязвам все повече как тя ни имитира, т.е. прави нещата, които и ние правим. Чакайте, май ми е мръсна камерата. Много по-добре. Да, имитира нещата, които ние правим и следователно нали, започнах да я уча, да се повече до видеща, да й показвам. Даже това обяснявах на баща и сутринта, че мали изглеждам покъртително зле. Това обяснявах на баща и сутринта, че се опитваше да си обуя обувките сама. Тя се опитва всяка сутрин. Всяка сутрин има опити, но сутринта за първи път успя да се мъжне пръстите сама в обувката и беше супер горда от себе си, след което ми я даде да я обуя. И сега чакам пратка от AliExpress, за да ви покажа няколко неща, които взех на Никол и за да ви кажа, че е окей, напълно окей да се чувствате ужасно и отвратително. На мен днес ми е точно такъв ден, чувствам се много зле, боли ме, гадно ми е, лошо ми е, чувствам се супер грозна, имам супер много излезли пъпки, както ви казах. И има и такива дни, и е нормално, и утре ще се почувствам отново добре, вероятно. Отново ще имам енергията да правя много неща, но днес просто нямам. Затова ще си свърша, може би, много малка част от това, което би трябвало да направя и ще почина, след което ще отида да си взема детето и просто ще се постарая да си поиграя с нея и да обърна на нея внимание. И така няма да се насилвам да правя нищо, да изглеждам добре или така. Даже преди малко си обух пижамата. Е така. Пижамата, защото просто ми се наложи да се преобуя. Жените ще ме разберат. И... Да. Вчера взех няколко неща от Пепко. Ходих, между другото, само заради две други неща. Трябваше да взема една пратка от Speedy. Тя пратката е ето тук, всъщност, от Uphill. Не знам дали сте чували за тях, но те са бранд, който е изобретил уред за лесно развързване на връзки на обувки и за лесно обуване, не само за събуване. И нямам търпение да го отворя и да видя какво има вътре, защото съм супер развълнувана. Ако знаех за това нещо, докато бях бременна, щях да си поръчам 100%, защото знаете колко е трудно да си развържеш или да си обуеш обувките и връзките, като цяло по време на бременността, вече с големия корем. Тъй, че да, това определено, но ще има видео, предполагам, в TikTok за него. Аз ще ви покажа и тук, ако искате, в следващия влог. Няма проблем. Минах да взема апаратката и минах до бриколаж. Минах до бриколаж да взема на Иван един спрей, който му трябваше, и след това минах до Пепко, където имаше чорапки и между другото бяха толкова зверски намалени, че просто беше престъпление да не взема.
Взела съм и тези 3 чифта. Отдолу са с такива гумички, да не се хлъзга. Тези тричките бяха цена от 1,60 и много ми харесаха колко са цветнички. И ето тези, които бяха 2,70. Отново отдолу имат ето такива точки гумени, за да не се хлъзга на плочките. Тези са малко по-изчистен вариант, но да. Едва ли ще бъдат супер дълго употребявани, защото обикновено този тип чорапи от Пепко, от Сенсей, от такива места не изкарват кой знае колко много. Другите, които я взимам аз, са тези на Nike, които наистина тези гумички отдолу са им много добри и издържат много време. Наистина признавам, 30 лева за 3 чифта чорапи, примерно, или 20 ми се виждат много, но действително са добри за това. Няма какво да кажа. Взех едни ластичета от Пепко. Едно боди. Ето такова. Обикновено. И много ми хареса материята. То тази серията с органичен памук на Пепко и то също беше намалено. Било е 3 лева. Да, беше много сладко. Другите неща, които взех, са ето това комплектче от 2 части с зайчета и котенца. Много ми хареса панталончето, какво е такова разкроено тип Чарлстон. И то не е било намалено, 10 лева е комплектчето. Много е сладко. Много ми харесва, ще отида за пране. Предпоследното нещо, което я взех, отново мисля, че беше 10 лева, да. Ето това. Много е принцеско и с коледна елхичка и смятам да го използвам за фотосесията, която искам да я направя коледна. Тъй, че това е специално предназначено за тази работа. И последното нещо, което купих не знам дали сте виждали клипчетата за елфчето, но по принцип се води 3+ годинки, но аз го взех, защото имам идеи. Тази година не знам доколко ще успее тя да разбере, защото все още е мъничка, но до година определено ще бъде много по-интересно. И както го видях, реших да го взема. Беше, сега ще ви кажа, беше 6 лева. Доколкото знам, оригиналното елфче е много по-скъпо. Да, този господин ще участва в правенето на бели пакости заедно с Никол. Надявам се да й хареса. Още не съм ми го показвала всъщност. Мисля да го прибера и да й поизчакам. Но това беше последното нещо, което взех от Пепко. Не, излагах ви, стойте. Излагах ви, взех и 2 кълъвки за възглавнички на дивана. Секунда. Взех ги, защото нашите бяха червено с сиво и исках да сменя сивите с нещо тематично коледно, макар че беше малко рано. Но ето ги. Много зазладурски. Да. Малко не знаех дали съм оцелила размера. Прибрах се, казах на Иван, че съм взела 45 на 45 и той ми каза, ама как? Те нашите възглавнички са 40 на 40, 45 на 45. Да, картината още не съм я проверявала дали е изсъхнала, но тези дни ще я проверя и когато Иван е свободен, ще го помоля да я закачи. А сега ви оставям. И между другото, още нещо, което ще ви кажа, че е окей. Сега след малко ще застане и ще направя супа на Никол за вечеря, защото е важно детето да хапва, нали, вкусна храна. Но аз за себе си нямам толкова енергия да свърша за това. Затова си извадих една замразена пица от фризера и в момента ще ям замразена пица от фризера, нали, изпечена в фурната все пак. Но отново, окей е да не се чувствате добре, окей е да не хапвате най-правилното нещо за вас. Особено за мен това изобщо не е най-правилното нещо, но в момента просто нямам силите и енергията за повече. Затова ви оставям и всъщност даже ще приключа този влог тук и надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било интересно и полезно. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми, не забравяйте да харесате това видео и не забравяйте да ми оставите коментар, какъвто пожелаете. До другата седмица!